са тези медали, Йоана? Дете ли вече заболява врата да ги носиш? От медали врата не боли, може и повече да побера. Как ги спечели? Еми, с много учене, с много репетиции, с много тренировки. Йоана е много старателна, търпелива и последователна във всичко, което прави. Отлична ученичка, която се умява и успява да съчетае високите академични стандарти със своят талант, който смятам, че тук в ЕСПО успя да открие. Йоана е едно прекрасно дете с много заложби, прекрасно танцува, има аналитичен ум. С каквато и задача да се захване, е ясно, че тя ще пожене огромни успехи. Еха! Това са само медалите по балет? Някои от медалите по балет, обаче имам и още вкъщи. Кой ти е най-ценни от тези тука? Всичките ми медали са ценни, обаче може би ето този ми е най-ценен, защото него го спечелих още на първата си вариация в Италия. Тя е изключително целенасочена, страшно е трудолюбива, което много и помага за абсолютно всяка една задача, която и бъде поставена. С Йоана имаме дуети, които ги танцуваме и дори някоя да сгреши или да падне, ние винаги се подкрепяме. Има много добро излъчване, красива е и знае как да влиза в различните роли на сцената. За мен е една гордост. Тя излиза на сцената, подарява на публиката любов, получава любов от тях. Йоана, знам, че си добра катерачка, ама чак и по дървета ли започна да се катериш? Да, разбира се. Първо на дървета, после на стената. Ами Йоана е едно много амбициозно дете. Винаги, когато започне нещо, го върши до край. Калин ме научи на много неща. Той не беше първият ми треньор по катерене, обаче той беше този, който ми помогна най-добре да се представям на състезания. Миналата година постигна едно държавна титла на дисциплината трудност на държавното първенство, за която се бори цяла година. Първото ми международно състезание беше в Румъния. Там се представих много добре, но може би най-много ми хареса това, което беше в Австрия, казва се Имст. Бях на 11-то място от тези 60 човека. Йоана Христанова подкрепя тази фондация. Спаси ЕСПО, купи басейн. Ходя на ателие Метафора в сряда и това много ми помага, защото през това време госпожа Стоичкова ни напътства и ни казва как точно да напишем хубави съчинения, приказки и стихотворения. Много деликатен човек, фин, който има усет към художествения текст, затова и печели награди от литературни конкурси. Какви медали си печелила от математически състезания? От математически състезания съм печелила основно от математика без граници и от други конкурси. Там с много добър резултат. С Ева в четвърти клас подготвиха този прекрасен проект и всяко дете, което влиза в кабинета по природни науки, го гледа, възхищава му се, иска да го пипне и да знае колкото тях. Трудно ли е да станеш стипендиант? Определено е много трудно, като се има предвид цялата конкуренция, но аз бях много добре подготвена и в двата случаи, когато спечелих, и за това успях. Преди 2 години си успяла да прескочиш едно ниво по Кембридж. Когато разбрах, че съм получила точките, които ми трябват, за да прескоча нивото, бях много щастлива. Your English is better than a lot of children that I've worked with. In fact, all of the children I've worked with, and I've worked with children in England who are English. Кои награди от ЕСПО са ти най-ценни? Една от тях е Спара за дете на годината, а другата е за стипендиант по английски. Намери ли истински приятели в училище ЕСПО? Да, намерих много приятели. Аз се възхищавам на талантите. Тя е много креативен човек. Много ми е забавно да играе с нея. Кое момче най-много ти харесва от класа? Няма да ти кажа, но във всеки случай не си ти. Чувстваш ли се голяма звезда в училище ЕСПО, като всички те познават? Не. С какво ти помага твоето сплотено семейство? А мама и тати ме подкрепят по много начини. Тя има опит, идеи
и обичат да прави всичко сама, да го изпипва до най-малкия детайл. Аз се питам дали айде да слезем на двора, обаче тя казва не, защото в 6-ти клас много се учи. Как е най-добрата на света? С какво настояние идваш на училище и се прибираш вече? Винаги идвам много щастлива в очакване на нови приключения с приятелите си и си тръгвам още по-щастлива, като си помисля, че утре пак ще дойда на училище. Тя е специална. Златна. Красота. Феноменална е. Енергия. Няма как да я опиша. Тя е много неща. Не мога. И дете на цялото училище. Да, това е тя.